Котешкият нокът е много полезен за вашите стави и кости и може да ми поръчате на 0889 89 30 98. Всяка капсула е с 250 мг котешки нокът, еквивалент 2500 мг кора от котешки нокът и 3%, както и флавоноин 7,5 мг. Приемът на доктор Нейчър котешки нокът Саменто е особено препоръчителен през периоди на повишен риск от вирусни и други инфекции. Моят телефон е 0889 89 30 98. Аз съм едноличен търговец. Изпращам по еконт. Препоръчва се за подпомагане при отслабен имунитет, вирусни и простудни заболявания, силно изтощение, отпадналост, умора, податливост на инфекции, възпалителни състояния, хронични възпалителни процеси като артрит, остеоартрит и ревматоиден артрит, проблеми с мускулите и сухожилията, стомашно-чревни нарушения, гастрит, колит, синдром на раздразненото черво, хемороиди, стомашна язва, болки в корема, диария, запек, както и интоксикации и прием на вредни вещества. Допълнителните ползи са също много важни. Помага за нарушения в кръвоносната система, високото кръвно, повишения риск от сърдечно-съдови, мозъчно-съдови инциденти, облегчава състоянието при артрози, астма, при алергии, астма, синузит, сенна хрема, инфекции на дихателните пътища, действа при повишен стрес и депресия, при силно изразен антибактериален и антипаразитен, антимикотичен ефект, стимулира мозъчните функции и намалява риска от Алцхаймер, както и при нарушено пикочно-половата система и при кожни проблеми, псориазис, акне, екземи и херпес.